Вътре съм. Чистачката е вътре. Сигурно не е дошла на нещо. Не трябваше ли вече да си е тръгнала? Абе, какво е това? Какво е това? Нали каза да съм с маска? Майко. Ай, с тия си мрънкала, имаме по-важна работа. Като гледам и за отпечатъците си помислила. Браво! Да. Ето го таблото му, можеш ли да го отвориш? Какво е това? Какво е? Отверки? Къде е дръжка? То на мен ми се щупи шкафа в кухнята и си го оправих. А после не можа ли да върнеш дръжката му трябва? Оставих го в шкафчето с инструментите. Ало? Иво? Чуваш ли ме, че нещо прекъсва? Вижда ли в шкафа с инструментите се намира отверката и я донеси в съседите? От Цецо сме. Ало! Как ги вършиш, бе? Трябва ми достъп до схемата, как иначе ще отворим? Иво, знае ли какво правим? Не, ще да му кажа, но връзката се разпадна още в началото. Заминавай да пазиш на оная врата бързо. Аз ще измисля нещо тук. Отвори го. Супер! Махай се сега, моите! А нямаше ли опция без да оставаме следи, а? Имаше, но щехме се забавим повече. Айде. Ало? Гери, намерих отверката. Не, остави, вече не ни трябва. Но аз съм тук, вие къде сте? В гаража сме, но вече не ни трябва, справихме се сами. В гаража били, оправили се без мен. Какво правиш, без кого говориш? С Цецо? Какво става тук? Какво правите? Тя племеничката, абитуриентка сега и искаме да отиде с хубава кола на бала, пък ти имаш хубава кола и без това само тук ти седи. Що не попитахте? Толкова ли е сложно? Да, бе, да. Като те знам как си я гледаш... Окей, аре, симайте да ми я върнете както сте взели, окей? Като гледам и за отпечатъците... Аз почнах да се обясня. Всичко добро, аре. И успех на абитуриентката Риш. Добре. Живот.